при да духаш, само за малко, моля ти се. Едно видео имам да заснема, което да е красиво, зелено. Днес ще си снимаме 10 книжни факта за мен, так на който ме тагна Краси. Аз и преди съм правила книжни тагове, които горе-долу така разкриват някои неща за моите книжни навици и моите книжни предпочитания, направи 25 книжни факта, както и онзи книжния мазохизъм на Тетли Двама и Букадор. Но реших, че така има някои нови неща, които е добре да споделя, искам да споделя с вас. И това ще правим днешното видео, няма какво. Някъде ходим. Отскоро започнах да използвам този така цветен начин, който виждам много други хора да си декорират книгите. Просто при нехудожествените книги, които чета, често ми се случва да искам направо да запаметя дума по дума някаква нова информация и реших, че е време да започна да отбелязвам. За сега само една книга е паднала жертва, но определено това ми допада и система ще се гради. Когато се преместих да живея в Германия, по някаква, не ме питайте каква причина, не знам кой дух ме беше обладал, реших да си взема единствено научни книги, т.е. не художествена литература. Причината е, че съм натрупала доста през годините книги по психология, психология, които, нали, на теория звучат супер интересно и нещо, което искам да чета, но така продължавам си ги трупам без да се случва това нещо и затова реших, че идването в Германия ще е една прекрасна възможност да наваксам. След това беше януари и никакви сериали не излизаха. Намерих YouTube и се спуках от гледане на travel videos, на книжни видеа, после вече и на синематографски видеа и купа си седи и ме чака. В тази връзка съм си изградила през последните 1-2 месеца един така много полезен нов книжен навик. През последните няколко години съм забелязала, че аз съм най-ползотворна, както креативно, така и за научаване на нови неща, сутрин. Това реших вместо да пускам компютър и веднага да почвам да гледам видеа в YouTube, когато се събудя, да прекарам 30 минути в четене на нехудожествена литература. Ставам, правя си кафе и отварям книгата. И задължително трябва да е нехудожествена книга, защото има толкова много неща, които ме интересуват и които искам да науча и които искам така да разнища още повече. И за момента съм много доволна, четенето върви бавно, защото няколко пъти трябва да се върна назад, да преосмисля нещата, които чета, пак да се върна назад и общо взето ширя аз по книгата. Но въпреки това се чувствам доста удовлетворена. Мозъкът си прави сутрешните тренировки и на всичкото отгоре някакси като че ли по време на целия ден след това съм доста по-концентрирана. И отново тази връзка, леле, каква последователност, какво чудо! Отново към казаното по-горе, тази година съм си поставила нова книжна цел, а именно да прочета колкото се може повече от така споменатите по-горе, нехудожествени книги, които съм помъкнала към Германия. Тази цел ми е много важна, дори по-важна от Goodreads целта. Искам просто малко по малко да започна да се наслаждавам все повече и повече на тези книги, които са хем интересни, хем така ми побутват малко мозъчните клетки. Понеже вече ги видяхте няколко пъти, да ви покажа сега като хората моята скромна библиотека. Да, знам, направо си е грехота да правиш видеа в YouTube и да нямаш прекрасна, красиво наредена, голяма библиотека за себе си за фон. Е, аз нямам. Не, че нямам голяма библиотека, даже напротив, беше въпрос на чест и моя голяма гордост да се здобия с всяка една от книгите, които съм си кътнала така в библиотечката. Дори сега, като се сета, когато бях на 19 години и се изнесох от къщи, моята библиотека можеше да се побере на един средностатистически шкаф, защото Хари Потър книгите пък колко място да вземат. И си спомням как е така си ги гледах и си казвах, някой ден ще сте толкова много, че една стая няма да ми стигне. И така с 3-4 години стана една доста задоволителна библиотека, след което обаче аз реших да се преместя в съвсем друга държава на хиляди и хиляди километри от моята библиотека и просто нямаше как да си я взема цялата. Сега отново си събирам библиотека. Събирам малко по малко и въобще тя е толкова умешена с различни стилове, различни жанрове, с всичко. Обаче да ви кажа честно, на мен това изненадващо въобще не ме притеснява, не ми пречи, просто някак си съм станала по-еляк. Не обичам да давам книги назаем. Няма пък, не обичам да си давам книгите, защото от мен те са някакви много-много ценни неща, които са неразривно свързани с мен. И откъде да знам, че другите хора ще ги пазят както бих си ги пазил аз. Освен това, колкото и малко пъти да съм давала книги назаем,
нещо се се случва и те се загубват във веки веков. Нищо лично, просто в името на нашето прекрасно приятелство не ми искайте книги. Така всички ще сме щастливи. Тук вече става странно. Да, тук става странно, защото в незнаемането на книги няма нищо странно. Да, осъзнах, че има книги, които с огромен интерес чета, но ако историята им беше представена в сериал, никакъв шанс да си го пусна. Никакъв. И обратното. Има сериали, които обожавам да гледам, но жанра в литературата ми е повече отдалечен. Пример. Criminal Minds е един от любимите ми крими сериали, но в литературно отношение единствените крими романи, които чета, са тези на Агата Кристи, което си е от земята до небето разлика. По същия начин тази година съм влюбена в света на диска, но някак си мисля, че ако някой ми представи сериал пародиен за дърти старци, които се опитват да играят в футбол, надали ще си го пусна. Аудиокнигите. Не мога да се разминем в книжно видео в моя канал, без да споменем аудиокнигите. Напоследък, за съжаление, ми остава все по-малко и по-малко време за четене на книги. Нещо, което се надявам съвсем скоро да успея да променя. Единственото време да се насладя на някоя книга е на път за и на път от работа, което е средно по 30 минути до 1 час на ден. Което означава, че аудиокнигата е книгата, която получава най-голямото ми внимание от всички, които чета в даден момент. Което на своя реч ще рече, че трябва да си ги избирам много-много внимателно. Проблема е, че съм доста изявен аудиослушател от 2 години насам. И изборът намаля и намаля и намаля. Освен това, ако приемам, че една средностатистическа аудиокнига е 10 часа, означава, че аз се преминавам за седмица, седмица и малко. Портмонето ми не може да се справи с 3 аудиокниги на месец. Така че, ако имате някаква информация за някакви аудиослуги, които са лесно достъпни, моля ви се, пишете в коментарите. И преди съм ви споменавала, че не мога да захвърлям книги. Е, вече мога! Станала съм супер мега добра и само до този момент тази година съм захвърлила цели 4 книги. First We Were Four, Самодива, Човека Цянка и дори Хари Потър третата. Нищо против тези книги, освен може би First We Were Four. Просто не им беше момент. Номер 10 и така най-важното ми нещо в момента е, че ми се иска да чета все повече и повече български автори на фентазита и на исторически романи. Както и книги, вдъхновени от стария български фолклор, старите вярвания, митове, битовизми, легенди и всякакви такива неща. Започвам малко по малко, поръчах си сказанията последната част. Освен това, в момента съм почти на края на потилото и наистина си прекарвам доста, доста добре. Така че ако имате някакви препоръки с какво да продължавам нататък и нещо, което смятате, че ще ми бъде интересно и полезно и е точно в целта на моите желания, пишете отдолу в коментарите. И така, дракони, толкова за моите книжни навици или иначе казано малко апдейт за моите книжни преживявания през последните няколко месеца. Надявам се да ви е било интересно, ако искате да направите този так, разбира се, може да се почувствате тагнати, кой каквото му сака може да свърши по въпроса и това е. Ще видим отново следващото видео. Вау. Get away. Get away. Get.